Слава на Господа! Нека да отворим Библиите си на послание към евреите. Четем от 3 глава. Послание към евреите. Четем от 3 глава. От 3 глава, 12 стих. Внимавайте, братя, да не би да има в някого от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Но се увещавайте един друг всеки ден, докато още е днес, да не би някой от вас да се закорави чрез измамата на греха. Защото ние участваме в Христос, ако удържим твърдо до край първоначалната си увереност, докато се казва: днес, ако чуете гласът му, не закоравявайте сърцата си, както в преогорчението, защото кои като чуха го преогорчиха, не бяха ли всички онези, които излязоха от Египет чрез Моисей? А против кои негодува 40 години? Не против онези ли, които се грешиха и чиито трупове паднаха в пустинята? На кои още се заклече няма да влязат в неговата почивка? Не на онези ли, които бяха непокорни? И така виждаме, че поради неверието си те не можеха да влязат. Четем и от 4 глава, първите стихове. И така, понеже ни остава обещание да влезем в неговата почивка, нека се боим да не би да се открие, че някой от вас не е достигнал до нея. Защото на нас бе донесено едно благовестие, както и на тях, но словото, което те чуха, не ги ползва, понеже не се съедини чрез вяра в онези, които го чуха. Затова ние, повярвалите, влизаме в тази почивка, както каза Бог: така се заклех в гнева си, те няма да влязат в моята почивка, ако и да са били свършени делата му още преди създаването на света. Слава на Господа! Внимавайте, братя! Внимавайте да не загубите възможността, която ви бе дадена. Това тук ни казва чрез Святия Дух апостол Павел. Внимавай да не би да достигнеш до там и да кажеш, че свърши се с съидбата, дойде жътвата и не се спасих. Казахме и ще го казваме, че само чрез Исуса Христа се спасяваш. Само Исус Христос спасява. Да няма в някого от вас нечестиво и невярващо сърце, което да отстъпи от живият Бог. Тук Бог говори за вярващите. Не за невярващите, но за вярващите. Нечестиво, хитро сърце. Християнинът мисли нечестиво, според гръцкия хитро.
ако нещо направи и е против Божието Слово, може да е малък или голям грях, няма значение. Обаче забравя, че Бог го вижда. Забравя обещанията му към Бог. Мисли, че Бог не го вижда. По друг начин се обхожда в църквата Божия между братята и съвсем по друг начин в света. Преобразява се, когато идва в Божия дом и после живее в света. От облеклото до обходата на християнина, практическа, каквато и да е. Нечестиво сърце мисли да се наслади на пожеланията, на очите, на щастлавието на живота, всичко каквото е идолопоклонство. Занимава се с финанси, колко финанси ще прибави на заплатата си, колко ще изкара, богатството и дяволът. Те правят да отстъпваш от вярата. Нечестиво сърце. С брат ми мисля хитро. Не го почитам. Не се обхождам както трябва на съпругата ми, на децата ми, на мъжът ми. Нечестивото сърце. Това е. Губиш се. Малко по малко и тлееш. И идва този ден и да не бъде да стане на нас. Да не бъде. Но увещавайте се един друг. Как ще увещаеш на другият, ако ти самият не си с него? Как той ще те увещае, ако ти не си с него? Как ще стане това? Казва в Колосяните апостол Павел. Изповядайте един на друг греховете си. Как? Кога? Къде ще намеря тази възможност? Загуби се. И сега възможността. Да не би всеки ден увещавайте се един друг, да не би някой от вас да закорави чрез измамата на греха, докато е днес. Всеки ден от създаването на света до днес, всеки ден е възможността за теб. В един момент Адам съгреши, но и в един момент вярваш в Господа Исуса Христа и бъдеш, и ще бъдеш спасен. Днес тази възможност е винаги. И може би никога не си чувал за Христа. Може би никога не ти е било евангелизирано, но днес ти се дава възможността да чуеш. И тази възможност не я отхвърляй. И ти, който живееш в защитен в Христа, бой се, и каквото ти казва Господ, със страх и трепет изработвай спасението си.
Слушай това, което Господ ти казва. Страхувай се от Бога. Да не би сърцето ти да се намери нечестиво и да стане хитро. Внимавай, защото ние участваме, всички ние. Ако някой не е станал, трябва да стане, да участва в Христос и да удържи, както и ние, да удържим всички, ако удържим до край твърдо първоначалната си увереност. Както бяхме уверени, както повярвахме в началото, така и да продължаваме до край, до смърт. Защото не знаеш кога ще свърши възможността ти. Утре ще следвам, но днес Господ те кани. Ако ти не си повярва в Христа, Бог не те кани. И казва, че си нечестив, ако ти си невярващ. И че си глупав. Вика, глупецо, аз днес душата ти ще изисквам. Словото Божие говори. Нека да бъдем сериозни на Словото Божие, брати и сестри. Ще станем ли някога сериозни? Трябва. Защото това е полза за душата ни. Нека да удържим до край тази първоначална увереност. Защо? Защото ако днес чуете гласът му, не закоравявайте сърцата си, както в преогорчението. Имаме много примери, които са написани за нас, и то в Коринтияните. И навсякъде, за да научим, че може и ние по същият начин да пострадаме, както казват хората, да останат кокалите ни в пустинята на този свят. Но ние имаме надеждата, тази надежда, която извира от Божия трон, че ние ще видим лицето Божие, че ще отидем на небето и там ние ще научим и ще видим Господа. И вярвам, че ще го видим. Тези, които се надяват, ще видят Господа. Това, което се надяваме, има съществуването, което ти ще видиш. И това е Бог. Това е нашата вяра. И имаме увереността на нещата. Вярваш ли, че ще отидеш близо до Бог? С увереност, уверен ли си? Слава на Господа! Нека бъде на нас, брати и сестри. И пак ще кажем, като знаме Божието Слово. Защото тези, които не повярваха тогава, на това, което Бог им обеща, и много се измъчиха, и бихме казали, и то напразно, ние днес като познаваме Словото Божие, го знаем и го казваме, пътят беше за малко дни до Ханаан, а те направиха 40 години, защото Бог се опитваше за 40 години с белези, с чудеса. Техните дрехи не се скъсаха, нито обувките им не овехтяха, нито се скъсаха. 40 години те не се разболяваха, но бяха изпитани, както и с медената змия. Чрез спасението с медената змия. Чрез храната, която те искаха.
Не всички. Но много от тях останаха в пустинята. Защо? Имаха нечестиво сърце. Много добре бяхме там. Добре бях там. Прекарвах си много добре. Казват много от тях, които си отидаха. И казват, аз се освободих от църквата. Никога ти не си имал, не си бил свободен, откакто когато си бил в Христа. Никога. Слуга, роб на плътта, беше и си в момента и ще бъдеш, ако мислиш по този начин и гледаш само на плътта си, какво ще ям, какво ще пия, с какво ще се облека, на какво да се насладя, къде да отида, за да се нарадвам и да се насладя на живота. Роб на плътта ще бъдеш. Не бяха ли всички онези, които излязаха от Египет чрез Мойсей? Не всички. На някои 40 години в пустинята, понеже не годуваха, загубиха живота си и загубиха възможността да влязат в Ханаан. Не против онези ли, които се грешиха и чието трупове паднаха в пустинята. Бяха непокорни толкова години. Но кои ще се закле, че няма да влязат в неговата почивка? Кой казва ще влезе в почивката ми? Кой? Кой ще отиде там, в съвършенната почивка? Това означава почивка. Съвършена почивка. Божия. С Божието присъствие. Тези, които казват Господи, Господи ли? Тези, които вършат беззаконието ли? Махнете се от мен. Никога не съм ви познавал. Дори да имахме много добра връзка. Въпреки това, ви вършите беззаконие. Махнете се от мен. Какво искаш? Какво искаш от Бога? Ако ти тук, както казваш, че зле страдаш в този свят ти добре ли ще си прекараш? Тук ти се утешаваш. Защото утешителят е до теб. Тук е Бог. В църквата. И виждаш между братята ни, които са болни и лицата им греят. Те те утешават, защото получават от Бога сила и смелост. Не се отчаиват. Християни над братя и сестри. Страда, но апостол Павел казва: че това, което става на теб, става и на братята ти в света. Става и на другите хора. Дошъл си при Христа, за да не умреш ли? Не. Някой така ми беше казал завчера. Не отиваш при Христа, за да не умреш. Но отиваш при Христа, защото Той ти обеща, че когато умреш, ти няма да умреш, но ще живееш вечно.
Вечно! Само думата вечно, вечност, да знаете, изпълвам се в духа, когато я казвам. Живееш вечно. Един брат ми каза вчера, че ако ние свържим годините си с Бога, ние пред, според Божиите години, нашите години са като секунди пред Него. Но вечността какво е? С Бога вечно. И то отпочинали. Това тяло, което е измъчено от болестите, от белезите. Никой на небето няма да има белег, само Исус Христос. На дланите си, за да можем да ги гледаме и оттам да излиза Неговата сила. От белезите и от дупките на ръцете му, на дланите му. Както Авакум го гледа. Нека бъде благословено Словото, Божието име. Колко сме блажени ние, братя и сестри, че преминахме, и блажени са младежите, които не са прекарали, не са преминали през пустинята, но и ние, които закъсняхме да се доближим до Бога и да повярваме в Него. Преминахме през пустинята, но Бог ни очисти. Бог изхвърли всичко мръсно. Нека бъде благословено името на нашия Господ. И ни казва пак Словото Божие. И така, понеже ни остава обещание да влезем в Неговата почивка, нека се боим да не би да се открие, че някой от вас не е достигнал до нея. Еремия ни казва чрез устата му Бог говори, че жътвата дойде. Може някой да се намери между вас, защото обещанието стои. И идва до вас това обещание. И вие го слушате. Не беше само за тогава, но и е и за днес, че ние ще влезем в небесната почивка и трябва да достигнем до нея, да не би да не се намери някой от вас. Апостол Павел казва, да не би някой от вас да се намери с нечестиво сърце и да не достигне и да забрави и да загуби възможностите ти. Потърси Христа, за да бъдеш спасен. Потърси Христа, за да те стабилизира, за да ти даде сили. За да достигнеш Неговия тръст. И един ден, след малко, ние ще застанем с Неговата трапеза, ще седнем заедно с Него. Помисли си. Дойди на себе си и кажи, че аз днес ще застана пред Божията трапеза и ще взема в ръцете си Неговото тяло в ръцете си и ще взема от това тяло и ще стане благословение. И ще бъде благословение за мен, както и кръвта му. Чрез вяра става благословение. Но и чрез подчинението на Словото Божие става съвършенство. Така стана и нашият Господ Исус Христос съвършен чрез послушанието си.
към Отца. Защото ние, повярвалите, влизаме в тази почивка, както каза Бог, така тези, които слушаха, не им бе в полза и не бяха единни, чуха всичко, което Мойсей им каза, това бяха Божии думи. Видяха какво стана там в пустинята. Видяха как преминаха през морето. Всичко стана пред очите им. Как Господ ги хранеше за всичките тези години. Как Той ги изцеляваше, когато те погледнаха към медената змия. Но бяха малко. И тези, които не повярваха в думите, чуха думите, но не повярваха, че ще влезат в небе, в земята Ханаан, бяха погубени. Да не стане това и с нас, братя и сестри. Но нека се боим за да може да останем до край. За да може до край да достигнем до почивката. Всички, братя и сестри, всички ние да бъдем заедно на небето, да се срещнем там, дали починали, дали живи в Господа, в Христа. Нашата надежда, нашата вяра че ще видим Бога. Слава на нашия Господ! Бог да ни благослови всички! Амин!